Ау! Това как смърди! Ау, брате, това защо е толкова гадно? Ау, пачката му стърчи. Човек ще умре. Днес какво ще правим? Ще ядем някакви гадости. Вие ще ядете гадости, не аз. Аз имам добра идея. Просто може, ако не се падне на нас да ядем, да му ги даваме на него да ги тества. Аре. Така аз мислите, че стане, ама няма стане така нещата. Какво ще се случи днес? Що имаме лъжици? Днес имаме 3, предполагам, доста гадни комбинации. Аз съм ги избрал. Значи първото започвам от към мен, което е. Това е кит-кат с майонеза. Не е кисело мляко. Не е кисело мляко. Следващото е банан с лютеница. Или? И като за финал, това, което имаме, риба, щонк, не знам, забравих как се казва някаква риба, с течен шоколад. Аз се чуда преди 15... На какво мирише, ли? От един час мирише на риба в офиса. Разбираш ли? И аз викам, каква е тази риба? Каква е тази риба, дет мирише? Риба с шоколад. Защо? Да. Защо? Защото. Един въпрос. Късно ли да се откажа да се тръгна? Да, заключихме. Заключихме вече. Сега, какво ще се случи? Можете да играете на камък, ножица, хартия, за да видим кой ще започне първи. Ще имате 30 секунди да изядете едно от тези неща. Не бе, шегувам се. Шегувам се. Ще имате по 30 секунди да отговаряте на по един въпрос. Всеки ще бъде специално за вас. Как ще се паднат въпросите, зависи според това, кой ще започне първи. Ако отговорите на въпроса, вие избирате кое от тези 3 да преместите напред. Ако ти отговориш и преместиш това, и го преместиш след това на следващия въпрос и след това. От тук той трябва да го изяде. Той, ако отговори, може да премести обаче което иска към тебе. И така може да си подавате, ако нещо е гнусно, или ако искате да разкарате, или каквото искате правите. А ако не отговорите правилно, нямате право на ход, само когато се отговори правилно. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Трипъл кил. Ти спечели, ти избираш дали започнеш първи или искаш да си втори. Как да кажа, като един добър домакин, ще дам госта да е първи. 3 български столици през годините. Имена на 3 български столици през годините. Въпрос към продукцията. Старт. София, Велико Търново, Плиска. Добре. Въпрос, да. Сега. Ако той не отговори, има ли право аз да отговоря, за да премествам? Не. Избираш кое ще избереш да преместиш напред. Чува се кое е по-зле. Няма Да, буквално няма по-зле. Това се приближава право. Той вика, това кит-кат с кисело мляко. Аз викам, мечтай си, това е ужасно нещо, да. Добре. Никич, следващия въпрос е към теб. Така. Кой е най-малкият континент в света по площ? Австралия. Правилно. Сега въпрос е да ти върна ли киселото мляко? Или да преместиш рибката. Да, аз мисля, че рибката някакси не ми харесва и мисля да ти я подам така. Има и опашчица даже, ако искаш. Много харесвам опашките. Супер. Аз киселото мляко ще си го оправя така. Така. Готов ли си за следващия въпрос? Не. Надявам се, че е така. Така. Коя е столицата на САЩ? Вашингтон. Добре. Диси или без диси? С или без диси? С. Добре. Окей. Кое преместваш напред? Залагаш на... Сега ще ти върна киселото мляко. Залага. Между другото виждаме майонезата, не е кисело мляко. Това е майонеза с кит-кат, как отива към Никича. Окей, добре. Така, сега, Никич. Така. Изброи ми всичките планети в Слънчевата система. Да бе! Така, Земя, Слънцето, Марс, Меркурий, Нептун, още 2. Венера и още едно има. Плутон. Това трябва да са. Още ли има? Има ли още? 7 казах. Чакай, че ти както и каза, сега не мога да ги видя под... Казах ги! 7 казах. Те колко са? Имам каза Слънцето също. 8 са. Значи, казах ли ги? Не ги ли казах? То мина времето вече. Ако си казал 7... Кажи кои са и аз ще кажа честно, ще си призная. Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Не казах Уран. Да, мисля, че. Ето, Значи, честно значи не мога местиш. Аз също не ще отговоря. Ай сега да видим. Така, да. Следващото въпросче. Какво е най-твърдото познато естествено вещество? Какво? Титаниум. Сигурен ли си? Да. Не, диамант.
Диамант. Диамант, добре. Има ли Той право? има... да бе, той има 30 секунди да отговори. Добре. Не знам. То е малко странно. Да, защото отговори веднъж. Да. Не знам както кажете. И според мен е Аз малко странно. брейнфартнах, да. Според мен някой като си отговори грешно, си отговори грешно. Добре. Окей, добре. Добре, значи не го броим това. Аз за Не го 30 броим, не секунди го мога да върта 30 неща, които се сещам и Така е, да оцеля. Добре. Тук е Брейнфартнах доста. честен А клас. даже играя в Майнкрафт. Коя е най-ярката звезда на небето след Слънцето? Сириус. Точно така. Следете Сириус да си намерите пътя, има един сленг. Виж са, това майонезчето тук искам така лекенко да го върна, за да така да се чувствам, Вярвам, че не отговорих на диамант. да се чувствам по-спокоен с една идея. Иначе рибката ще я приготвя. Футбол гледа ли си? Не. Страхотно. Кой спечели световното по футбол през 2018 година? 2018. Това не знам. Добре, чакай. Държа, нали? Да, има лойка световното. Държа, добре. Чакай, помисля. Колко време? Добре, 15 секунди. Имаш само 10 секунди, не се притесняй. Не бързай. Франция. Динг, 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 динг. Добре, окей. Да, зависи майонезата, така. Да ти е приятно. Няма да се разберем така. Добре. Аз знаеш какво, за да е по-драматично, следващия рунд, ако го познаеш, преместа рибата, за да може да се чуди дали да ме прецака или да се спаси следващия рунд. О, да, между другото. Да има Да. контент. Окей, аре. Еми, аз мисля, че това би трябвало да го познаеш. Така. На колко е равна една дозина? Една дозина 12. Точно така. Сега, дай само микрофона. Дай Дадам. микрофон. Въпросът е, аз тук мога да се спася, ако искам. Обаче, ще е много по-интересно и той да усети какво е на мене и да може да се чуди дали ме прецака, защото ако ме прецака, после със злоба ще мога да му го върна. И това ще е много яко. Защото ако не познаем между другото следващото, Да. не мога да го върне. Я да видим. Еми, Сега ако ще не виж. познаеш, Премествам ако рибата. не познаеш следващия въпрос, как го местиш? Кон на D3 места. Така. Сега пред тебе избора е, трябва да познаеш на всяка цена, защото или можеш да ме прецакаш, или да се спасиш. Ако ме прецакаш, Ако някой не е разбрал, може да го прецака или да го спаси. Ако някой не е разбрал. Готов съм за атака. Готов ли Не си? съм, но... Ма не си. Не съм много вярвам. Защото знаеш какво се падна пак? Не, нещо много лошо, не? Футбол. Защо? Защо на мен футбол? Аз не гледам И футбол. аз не гледам футбол. Кой български отбор е играл Христо Стоичков през 1985 до 1990 година? ЦСКА. Окей. Да. Не гледа футбол, господине. Добре, окей, обща култура помага. Actually не гледам футбол, между другото. Да, бе, ясно. Единственият матч, който съм гледал е сега последното световно. Ами сега можеш да избереш. Ще ме прецакаш или ще се Ще спася? ядеш, ще ядеш. Пояш малко майонез с киткат. Така ли? Ама, Аз колко приятелски подходих. Не, предпочитам това да го няма на масата, наистина. Ще изям това с радост. обаче, ако той познае, ще ядеш това, нямаш Как избор. ще те съсипя, аз сега ще виж. Готов? Сигурен ли си? Това ли ти е финалния избор? Да, това. Мале, без да ми мигне окото, сега ще го съсипя с рибата, разбираш. Добре. Изглежда ми сладко. Ау! Това знаеш как смърди, бе, човек? Само го помирише. И сега да го сплеска. Ей, не се сетих. Може да го прецакам. Господине, вие сте имате 30 секунди да го изядете. Има ли 30 секунди? Еми, Братле, това защо е толкова гадно? Буквално това е най-гадно. Значи- според мен. Той взел си от най-гадната майонеза. Гледай каква е. Тя е на... Отишъл в магазина и казва, кое е най-гадната. коя е най-гадната? Си стекал срок, коя Ма искам. тя буквално е на бути, гледай. Само на уважаемите зрители аз да го кажа. Гледай сега какво става. Някаква смърт. И то, даже и бял киткат. Да си отиват. Той е пухъл. Да, то това беше идеята. Ама, Не ти завиждам. не мога ли да измисля нещо? Бонус въпрос. Или нещо от чата да, ако ме спасат, има ли? Цялото. Ма загребах мощно, ето. Еми да. Човек ще умра. Сега. Леле, ще живея за следващия въпрос, разбираш? Труден ли е, кажи ми само, да знам. Не бих казал. Добре, атакувам. Направо ще ми гръмне сърцето да бъде смъртта. Как би скоропа? Сигурно е много вкусно. Сега ти е момента да злобееш, защото Да, после можеш вкусно да ли ти е, ядеш а? рибка. Кажи ми, много е сладък, нали? Не, сега ще кажеш рибата как. Добре, окей.
Аз после имам и майонеза за банана. Ако съм аз. Страхът не може да се оближиш сега, ако искаш. Искай ти не оближиш. Не, благодаря. Аз не искам. Мале, сега какво ще му причина? До 1923 година. Как се наричаше турският град Истанбул? Константинопол. Динг, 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 динг. Правилен отговор. Сега, за да си флекс, нали, да преместа лютеницата. Не, яш рибата. Яш рибата! Да видиш какво е. И банан ли има вътре? Сега ще видиш какво Може и да е попаднал. Нали знаеш как на опаковката пише, може да има следи от Значи, аз Може да има следи от банан, да. Значи искам да видя опашчетата да няма. Да. И не е ли я имам? Да. Ма хубаво загреби си шоколадче. Да, добре. Човек, това защо е толкова гнусно? Сега ще видите рибка. Рибка с опашка. О, колко е приятно да отмъщаваш. Аз знам стратегията. Просто ще гребна повече шоколад. Да, при тебе това е хит. Да. При тебе не разпробват с майонезата, май. Не. Аз се питах по-малко, ма загребах яко. Добре, така. Гледай Скорост? какво става, брат. Не. Това как смърди! Да видиш. Това как смърди! Хубаво е. Добре. Да, тебе ти е забавно. Да му дадем ли следващото той да го изядеш? Не. Добре, ям, нали? Ядеш. Надяваме се. А опашката му стърчи. Опашката си прибери, чакай. На два пъти ли ще играеш? Ама опашката трябваше да гръмиш, Шоколадче. Това не изглежда толкова гадно, колкото си мисли. Не? Да, може би ти направи грешката тук. Май се прецаках. Май. Това визуално изглеждаше по-зле, ама май... Аз си да ям шоколада. Той си разцъква, човек. Добре, ами Никич, той докато си... Колко да е добре обаче. Кой е изобразен на банкнотата от 20 Да лева? мъж тях го Не съм сигурен. Пенчо Сойков. Това е на перстицата. Лошо. Стефан Стамбулов. Точно така. Е човек, Сега можеш да преместиш. Риба в устата още. Но какво искаш да имаш вкус? А след това ще лъжица ли ядем банан? Да. Аз имам майонеза, ти имаш шоколад, така че... С лютеница и банан. То и двете не върват много. Кое животно прекарва 90% от деня си в сън? Така. Значи, или ще е ленивеца, или ще е пандата, Или котката. Цецо, да, Цецо между другото е доста възможен отговор. Или корка. Колко време имам? Да заложим. Той има много, които са близо 90 секунди, защото котките са поне 80. Добре, ще заложа на ленивец. Не. Ами? Коала. Коала? Коалата. Добре, това не го очаквах. Сега тук е един много трики въпрос, да видим как ще се представиш. Аз си да ядам шоколада. Дохапвай си. Колко кости имат акулите в телата си? Как така? Който знае. Нула. Нула? Да. Познах? Да. Ма знаеш ли го? Не, предположих. Защото е трики, най-вероятно. Няма къде да знам 200 432 примерно. Окей. Браво, Ика. Сега ще го върна. Никич, Така? кой е най-населеният софийски квартал? Люлин, той е град в града. Добре. Окей, това беше лесно. Това беше лесно. Ако си роден между 22 декември и 19 януари, коя зодия си? Така. Аз съм тогава. Козирог. Да, бе. Това не е честно. Нещата така се падат, сега какво да направим? Добре, окей. Никич. Която и да е друга нямаше да знам. Трябва да местиш. Да, трябва да местиш. Да, окей. Примерно. Никич, тук ако се изложиш, повече не се познаваме. Така? Кой изпълнява песента Синя прашка? Не съм сигурен. Пепа. Пепа. И аз не съм сигурен. Пепа ли? Пепа ли? Не знам, Пепа ли? Една моряшка работа имаше там, фланелка. Така е, позна. Кое ще местиш напред? Моряшкото бананче. Сега ще ме си го подават. Сега да видим. Какво се чества на 6 септември? Така. Свежо от училище трябва. Да. Госпожата, ако гледа. Не, моля да не гледа. Това беше преди... Знам. Тогава даже май не бях тук. Чакай. Трябва 13 секунди имам.
Не бързай. Нямам идея. Буквално ще дам на рандом. Деня на будителите, не знам. Не, Кво на е? съединението. На съединението. Да. Това е добре за тебе, защото степно. имаш шанс да преместиш напред, ако... Сега влизам в атак. До сега бях в защита. Да. Да, може. Това би трябвало да бъде доста лесно за теб. Така. Кой е собственикът и създателят на Microsoft? Бил Гейтс. Ти си... Такива въпроси. Сори. Играм Майнкрафт всеки ден. Но... Кой български град се е казвал Берое? Какво? Кой български град се е казвал Берое? Берой. Берое. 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 Ама Имам 20 ли секунди. подсказки по нея регион нещо? Ами някъде из държавата е. Някъде из държавата, да, има лойка. Берое. Не знам. Наистина нямам идея. Няма мое, няма твое, всичко е Берое. Ще кажа, да знам, Русе, не знам. Наистина нямам представа. Nope. Не си ли чул казванката няма мое, няма твое, всичко е Берое. Не съм. Да. Къде го казва това? М? Къде го казва това? Стара Загора. Точно така. Точно така. Добре, айде сега да видим Никич. Ай. Кой български хан е известен като хан строител? Хан Умуртак. Добре, искам и аз тези въпроси. Дай ми на мен. Ами да сте са паднали. Ханът Майнкрафтър. Така. Как е? Как е? Не е добре. Не е добре. Наистина не е добре. Игри разцъкваш, нали? Не игра. Не, добре. Изброй ми 3 игри на Blizzard. 3 игри на Blizzard, Overwatch, на Blizzard, чакай малко. В момента Call of Duty вече водили са от тях, те ги купиха, нали така? Activision. Call of Duty, Overwatch, StarCraft, как се казваше третата? Трета. Тази Hearthstone. Добре. Такъв съм пич, помагам. Между другото... Защото наистина помогна. Бях забравил. Окей. Стана ми мъчно, защото как ти World of Warcraft. Warcraft, верно, че и Frozen тя- Throne, тем подобни. World of Warcraft, верно, че бяха... Reign Да, of така. Chaos, Frozen Throne, Warcraft, World of Warcraft, експанзиите. Да. Никич, Що го спасих? Да, наистина, защо ме спаси? Да има контент! 3 секунди. Да има кой контент! български канал Така, има най-много абонати? Планета. Пайнер. Разбира ги. Умаляме Там ръката. не мога да се бориш. Умаляме ръката. Айде пак да те поставим в Кажи шахмат. ми, че следващото е по-лесно, моля те. Кой е авторът Така. на рибният буквар? Така. Между другото, забравих името. Да помагам ли? Зависи, ако искаш да се хапне, не. Аре, на 25 секунди ще дам хинт. На 25 секунда. Какъв ще е кинта? Виж на 25. Буквално ми е на върха на езика. Абсолютно забравих. На рибата там. Да. На върха на рибата, която изядох. Фамилията е като Берое. Като Беро е? Да. Петър Берон. Как? Петър Берон. Успях ли го кажа на време? Не го видях, ако... Изтече ли? Да, на 30 кусур беше, като го каза. Опитах се да помогна. Петър Берое. Петър Берое. Не, казах Берон. Петър Берое. Това се заминава. Господине, бон апети. Бананче с лютеничка, да кажеш. Това според мен няма как да не го знае. Какво пита? Какво пита лирическият герой Тигъра в Тигре? Имаш ли пари? Имаш ли пари? Лютеничка с банан. Аз си тръгна. Приятно ми беше на предаването, ще се видим другия път. Чао. Ние каним гости да ядат гадори, много яко. Моля, не идвайте на това предаване. Вижте какво ви очаква. Това за мен ли? Загреби така щедро. Щедро загреби да има. Колко да е гадно. Това май, наистина това май беше най-гадно. Да, това добре, окей, поне спасих от това. Рано рибата беше вкусна на жълто. Няма лъжа. Мерси. Шоколад ще хапнеш. Сега и лютеничка му хапнеш. Така ли? Да. Добре, как го загреба така, че да е достатъчно не много. Не, то само се загреба повече. Да, аз така бях смърнен, станови пред цаква. Ай. Да, това мога да не го покажеш на камерата. Хората сигурно вечерят сега. Не.
принцип харесвам лютеница. Харесвам и банан. Значи това е комбинация. Ще се Това е отказвам. добра комбинация, не виждам какъв проблема. Добре, няма да е чак толкова лошо. Не мога ли Няма. да оближа банана? Или после. Окей. Добре, 3, 2, 1. Май не му е гадно. М. Еми, Ако искаш малко май се провалих с това да направя толкова гадни неща. Следващия път ще се постара малко повече. Определено не е вкусно. Майонеза с киткат не пройде. Това не беше зле, примерно. Рибката, може да го пробвате вкъщи. Не опитвайте това от дома си.